А, имало едно време, така започват историите, защото историята всъщност е приказка, историята е врата и когато отвориш тази врата, всъщност разбираш колко много неща можеш да научиш и да влезеш. Всъщност ние това правим в училище. Отваряме врати, отваряме прозорци, разглеждаме пътя на човечеството от историческа гледна точка. Защото в нашето училище се възползваме от опита на миналото, от опита на хората, които са били преди нас. И за децата е изключително интересно да черпят от този опит, колкото се може повече. Влизаме в обувките на различни исторически лица. Даваме си възможност да погледнем през погледа на тези хора и да разберем Какви са, защо са поступили по един или друг начин, кое продиктува от тяхната оценка и, и кое продиктува от тяхното желание и решение? Търсим да разграничим и да разберем какви са тези решения и защо хората са ги взели в различни исторически времена. Ние тук в училище и чисто географски разглеждаме историческите събития, винаги правим връзка между едно или друго. Такова и мястото, което ги е породило, се оказва, че е от изключително голямо значение. А мястото, както знаем, винаги говори за географската страна на нещата. А в нашото училище децата търсят, разкриват, подреждат и подреждат историята така, както я виждат. И за тях тя винаги ще остане приказка, защото. Историята е показала, че ни дава опит и в същото време тя е нашият пример за това какво трябва да правим и колко добри трябва да бъдем. И именно тук ние си даваме, даваме среща в училище за миналото и на настоящето и децата търсят по точно определени модели, за да бъдем същите или за да избягваме това което не искаме повече да ни се случва. Така че и двата предмета са изключителен пример за доброто и лошото. От географска гледна точка а, има изключително интересно да виждат а, други народи, други съдби, други места. Ние мислено пътуваме винаги, а, търсим и откриваме нови хора, нови лица, нови деца. И с това всъщност разбираме колко е хубаво да бъдеш гражданин на този свят.